Уважаема госпожо Председател, господин Заместник-председател, уважаема госпожо Министър, господин Министър! В последните месеци активно се коментира в общественото пространство работата на Дирекция за национален строителен контрол. Противоречиви и непоследователни решения във връзка с казуса при строителството на сграда „Златен век“ предизвикаха доста коментари със съмнение за предубеденост и мъгливо обяснение относно редовността на издаването на строителното разрешение. Дирекция за национален строителен контрол упражнява контрол по спазване на Закона за устройство на териториите и нормативните актове по прилагането му. При проектиране на строителство, в това число влагане на качествени материали в строителството, оглед на осигуряване на сигурност, безопасност, достъпност и други нормативни изисквания към строежите. Обследва, документира авариите в строежите. Дирекция за национален строителен контрол упражнява контрол по законосъобразността на изпълнението и ползването на строежи от първа, втора и трета категория. Осъществява контрол за издаването на строителни книжа, всички категории на строежите, както и на действията в общинската администрация, участието в инвестиционния процес за спазване на разпоредбите по устройство на територията, всички категории строежи. Уважаема госпожо Министър, въпросът ми към Вас е: какви мерки сте предприели и ще предприемете за подобряване на работата на поверената Ви дирекция, която има изключително важно значение по обезпечение на контрола по целия инвестиционен процес в държавата? Благодаря, господин Георгиев. Заповядайте, госпожо Аврамова, за отговор. Благодаря, уважаеми господин Председател, уважаеми господин Георгиев, уважаеми дами и господа народни представители. С постановление 127 от 22 май 2019 година на Министерски съвет бе приет нов устройствен правилник на Дирекцията за национален строителен контрол. С постановлението се извърши промяна в структурата и организацията на работа в ДНСК. Съществуващите към 31 май 2019 година 6 регионални дирекции за национален строителен контрол, които включваха 28 регионални отдела национален строителен контрол, се преструктурираха в 28 регионални дирекции национален строителен контрол в съответствие с действащия член 221 алинея 1 от ЗУТ. Създаването на 28 РДНСК в областните центрове ще подобри контрола в строителния сектор и координацията на административното обслужване на физическите и юридическите лица в страната. Ползата за обществото ще се изразява в недопускане въвеждането в експлоатация на строежи, изпълнени в нарушение на изискванията на Закона за устройство на територията, със строителни продукти, несъответстващи на основните изисквания към строежите. Мотивът за приемане на нов устройствен правилник на ДНСК беше да се изгради по-стегната, по-добра работеща административна система на дирекцията, която да облекчи цялостното администриране на работния процес. С новата структура се цели първо намаляване на административната тежест съгласно решение на Министерски съвет на Република България и второ, във всеки областен град да е ситуирано административно звено РДНСК. По този начин ще се улеснят гражданите, живеещи на територията на самата област, да имат непосредствен контакт с структурите на Дирекция на национален строителен контрол. Устройственият правилник влезе в сила на 1 юни 2019 година. Създадена беше Дирекция строителен контрол, която да изпълнява контролни функции съгласно разпоредбите на ЗУТ, на включващи дейности по устройствен, вътрешен и строителен контрол. Създадена бе и дирекция въвеждане в експлоатация и консултанти, която изпълнява дейността по въвеждане на строежите в експлоатация и контролира дейността на лицата, упражняващи строителен надзор. Отделно от горното, с цел подобряване на работата на ДНСК, месец юли 2017 ДНСК се пресертифицира по международен стандарт BDSEN ISO 9001-2015. От въвеждането на системата за управление на качеството през 2008 година, ежегодно на ДНСК се извършват контролни одити от външната немска сертифицираща организация ОМИ Euro CERT GmbH,
Магдебург, Република Германия, за прилагане на разработените процедури от системата за управление на качеството, в резултат на което се заверява сертификацията на системите за управление на ДНСК. Що се касае до изложените твърдения относно противоречиви и непоследователни решения във връзка с казуса при строителството на сградата Златен век, мога да ви уведомя следното. Във връзка с извършената проверка от ДНСК бе установено, че строително-монтажните работи на строежа се изпълняват при съществени отклонения от одобрените инвестиционни проекти по смисъла на член 154, алинея 2, точка П от ЗУТ, без да е спазена процедурата по член 154, алинея 5 и 6 от ЗУТ. В тази връзка на 15 април 2019 година от началника на ДНСК е издадена мотивирана заповед на основание член 224 от ЗУТ за спиране на извършване от Артекс Инженеринг АД строеж Златен век. Едно изречение, господин председател. Заповедта за спиране на строежа Златен век е съобщена на заинтересованите лица, в това число е публикувана на страницата на ДНСК. Обжалване от Артекс Златен век, даден е ход на делото по същество и се чака решение на Административния съд София град като първа инстанция. В този смисъл считам, че не трябва да коментирам повече казуса Златен век, преди да се произнесе компетентния орган. Благодаря. Благодаря, госпожо министър. Заповядайте, господин Георгиев, за реплика. Уважаеми господин председател, госпожо министър, господин министър, колеги, няма да акцентирам върху точно този проект, защото все пак това е, може да се помисля, че има и някакъв конфликт на интереси, но предполагам сте запозната с шокиращия доклад номер 90-05-1099 от края на 2018 година, който констатира доста длъжностни нарушения за недостатъчен контрол при разходване на публичните средства на ДНСК. Закупени са компютри, които са без лиценз на Windows, нямат конфигурация за архивът на хартиен носител липсва, архив за електронен липсва, счетоводният софтуер е ненадежден, деловодната система също ненадежна и това са само малка част от докладът за пропуснати не свършена добре работа. Вие знаете, че бюджета на поверената ви от вас служба ДНСК е около 10 милиона и работят над 400 служители, но ние считаме, че ефективността не е задоволителна и ви препоръчваме да така по-конкретно да обърнете внимание на ръководството на ДНСК, да се върши както трябва работата и съответно да има максимално по-малко изгубени дела, които се водят срещу ДНСК. Защото също има информация, че доста от делата, които водят ДНСК за, примерно, както казахте, не свършена добре работа от строителя или от изпълнителя, в крайна сметка делата ги печелят изпълнителите, а не агенцията. Не. И по този начин препоръката ни е да обърнете сериозно внимание. Благодаря, господин Георгиев. Госпожо Аврамова, заповядайте за дуплика. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми господин Георгиев. Казусът, който вие визирате, с доклада, който изтече по неведоми пътища към медиите. Това е доклад, който е входиран в Министерството на регионалното развитие и благоустройство. Аз не знаю по какъв начин той е стигнал до медиите и вие го цитирате. Да, там бяха написани констатации според пишещия доклада за нередности в ДНСК. Моята резолюция върху този доклад е за извършване на одит в структурите на ДНСК, така че вътрешният одит на Министерството на регионалното развитие и благоустройство с моя заповед извършва одит в Дирекцията за национален строителен контрол, така че
краят на месец август, когато трябва да приключат с проверката, ще имам доклад по извършените проверки в цялата структура. Благодаря.